Ако виждате там в далечината, където е това свлачаното, има една върба доста дебела. Дебела е горе-долу, като пред мишницата ми почти. Зелена е, счупен клон, но още зелен. Както виждате, има листа. Сега ще отида да видя на зелено как се представи, да видите и вие как ще се представи джунглата. Доста зверски сечено, честно да си призная, въпреки зверското грубо отношение към дървото, което има това мачете. Очаквах повече, но самия скос, въпреки че е много симетричен и добре направен, има нужда да се повдигне, за да сече. Такива могат да се секат с един удар. Значи това дърво, зелено и меко, с трамонтината ще го отсека сигурно с един удар. Имам клипове, къде съм сякал полусуха ела с трамонтина. Виждате, тук трябваше да го удара. Айде, един път ме оцелих, ама два пъти трябваше да го удара, иначе това е дърво за един удар при това зелено. Този клон си е сериозен, отсече го с един удар. Но за да сече по-добре, да е по-зверски да се впива или такива дървета да ги сече с един удар, трябва да се пипне скоса определено, защото виждате, много приятно направен, но нисичък идва. Симетричен, хубав скос, но трябва да се вдигне малко. Иначе страшно много ми харесва. Между другото забравих да кажа, мачетото ми е подарък за рождения ден. Много ти благодаря, готин, страхотно е. Бях го сънувал, между другото, това мачете няколко пъти. Отдавна му се канах да го взема, на 7 идваше реда и накрая приятел ме зарадва с него. Ами това е за сега. Бъдете здрави и се пазете.